Здравейте, приятели! Добре дошли при мен на канала. Аз съм Цветелина и днес ще изпълня обещанието си да изкоментирам всичко, което сте писали под видеото за трансформацията, защото наистина въпросите са съществени. И не е лошо да пообясна малко, за да не се страхувате. Така. Един от признаците, мога да кажа, от най-неприятните признаци на трансформацията е треперенето. Аз минах през подобно нещо. Много неприятно, тялото ти скача, ръцете ти скачат, всичко ти подскача. Отначало си помислих, че ми е много студено, обаче това въобще не беше нормално за студено. Да, изкарах си акъла. Сега да ви казвам тук, че съм го приела съвсем спокойно. Какво ще лъжа? Не е вярно. Изкарах си акъла, но всичкото траеше минути. След това премина. Колко минути аз не знам, защото когато човек се стресира, той не губи представа за времето. След това заспах и това беше през нощта и когато се събудих, бях бир вода, цялата мокра, но ми беше много леко. Естествено беше ми необходимо време, за да се осъзная и съвзема, защото наистина се изплаших. Обаче това не може да се избегне. Ако трябва да минете през такова нещо, ще минете. Това е изчистване, вид изчистване на тялото. Не се страхувайте, знаете какво казвам. Който се страхува, да се съветва с лекар. Но може да бъде от трансформацията. Нощното потене също може да бъде от трансформацията, макар че в физически план то се брои като някакъв здравословен проблем, нали, инфекция в тялото и не знам какво. Да, сигурно и това е възможно. Не отричам медицински неща, защото не съм лекар по професия, но го има и като трансформация. Така че, да, това е за мен лично това е един от най-неприятните неща на трансформацията, защото са стресиращи, защото е стресиращо, но може да се случи. Дамата, която ми е писала, не се притеснява и надявам се искрено, че няма да се повтори, да носи ти е минал процеса там както трябва и да нямаш повече притеснения. Следващо, аз съм на дъното и повече няма на къде. Ами, какво да ви кажа? По време на трансформация се чувстваш на дъното, да. Защото като ти трият познатите неща, това, което вече познаваш като живот, това е илюзорния живот, който ние сами сме си създали в мислите си. Като ти трият познатото, ти сам си създал и измислил и то ти става празно и имаш нищо от това, което си представиш за живота, се оказва, че не е истина и ти губиш почва под краката си, отчаиваш се, там плашиш се, губиш познатото просто. И ти остава празно и оттам идва това чувство, че си на дъното. Всъщност на дъното, през дъното се минава, защото няма друг начин. Триейки старите неща, трябва да навлезат нови енергии, да се включиш в новата система и това никак не е лесно. И не се бойте. Всеки, който върви по духовен път, рано или късно се чувства на дъното. Не може по друг начин. Това е. Усещам миризми не обичайни за мястото, на което се намирам.
Да, това е част от... би трябвало да съм го казала в предишния клип, ама не съм. Това е част от разкриването на дар. За хората с дар, вече казах, могат да виждат разни неща странни с периферното си зрение. Усещането на миризми също е признак на разкриване на дар, който вие носите или ви се давате първа. Всякакви миризми. Ама чела съм, че архангелите миришат тоя на това, оня на онова, другия на другото. Сигурно е така, обаче сигурно е така, аз лично не съм ги помирисала, но всеки миризми може да усещате, защото това е връзка с другите светове. Ма всеки миризми на всевъзможни неща. Може да отидете на гости и да усетите някаква странна миризма в къщата и да си помислите, колко е мръсно тук, мирише на гнило. Не, просто вие си фащате някакви такива работи. Така. Няма нищо странно в това. Сърбежи и обриви. Сърбежите са неизменна част от трансформацията. Може да има и обриви, обаче ви съветвам в такива моменти да не чешете до болка, защото тогава, ако сте забележили хората, които имат такива неща, тогава много лесно се раздразва кожата, става червено и направо се дереш до кръв. Така че избягвайте да се чешете много, намерете си там някакво мехлемче или каквото си ползвате, за да намажете там, където ви сърби. Макар че аз съм натуралист и искам всичко да минава по естествен начин, аз също ползвам мехлемодневен, когато имам големи сърбежи, защото имам. Кожата става суха, бели се и е много лесно да се нараниш, и обриви също. Така че не избягвайте да си наранявате кожата. Просто взимайте някакви мерки. Сънищата. Да разграничим нещата. Говорих, че хората, които чистят негатив, почват да сънуват и трябва да се учат да си тълкуват сънищата. Да, това е така. Но има хора с пророчески сънища, които са част от някакъв дар или там каквото. Вие също трябва да се учите да си наблюдавате сънищата и да си ги тълкувате, защото ако са пророчески, значи има някакво значение. Значи вие чрез тия сънища ще можете да работите по-късно или каквото там. Това със сънищата е много голяма тема, може да се говори и с дни за нея, обаче трябва да знаете, че в сънищата ни идва това, което ние трябва да знаем. И вие сте тези, всеки един от вас е този, който трябва да намери какво му дават в неговия сън. Няма случайни неща. Щом ти се дава този сън, има нещо, което трябва да разбереш. Това е. И ще го търсиш това нещо. Ще си получиш отговора. Без значение пророчески ли е съня или е показан за нещо си. Боледуването. Да. По време на трансформация се събуждат всички болести, които имаме. Дали са хронични, дали са стари някакви увреждания и ние не сме им обърнали внимание и сме ги притиснали с хапчета. Дали е нещо, което е кармично и трябва да се отработи. Въобще, абсолютно всеки здравословен проблем, който се крие някъде из тялото, ти се събужда. Аз се боря вече цяла година с отработка на проблеми с отделителната система. Да, действително, нещата се променят, болките намаляват, там симптомите изчезват, обаче трябва да ви кажа, че е такъв зор, няма какво да се лъжим. Значи всички, които са решили да минат по естествен начин по този път, трябва да знаят, че е много неприятно. Аз си помагам с билки, обаче на мен ми казват, че каквото и да изпия,
процесът естествения ще си протече, щом съм го избрала по правилния начин и каквото и да изпия след това. Това с боледуването, събудили ви са, в трансформация ли сте, събудили ви са някакво състояние такова, дето го смятате за болестно, знайте, че е това. Но в никакъв случай не си позволявайте да мислите аз съм болен, защото като си го помислиш 5 пъти, то се случва. Така. Значи не трябва да забравяте колко е голяма силата на словото и мисълта. Не дайте да си проектирате, старайте се да си проектирате приятни неща, а не болести и неприятности. И да, старайте се. То човекът му е трудно да се старае, обаче искам да ви кажа, че когато заявявате нещо на Вселената, трябва да сте категорични. Примерно, ако кажеш, ще се постарая да направя там еди какво си, вие показвате слабост. Разбирате ли? Ще се постарая е показване на слабост. Ще опитам, се постарая, такива неща. Това е слабост за Вселената. Трябва да сте категорични и да го заявите с абсолютна вяра това нещо. Аз съм здрав. Примерно е категорично утвърждение. Аз се излекувам или аз сигурно имам някаква болест или това, онова. Това е слабост. Внимавайте какво мислите и какво говорите, защото всяка дума има значение. Мисълта ни също. Те се материализират. Има един въпрос, който много ме накара да се усмихна. Много такъв сладък въпрос. Кога ще започне да приключва трансформацията? Трансформацията приключва за всеки различно. Докато не минете през пътя и докато не се изчистите от всичко, дето ви мъчи и тормози, трансформация няма да свърши. Дори високодуховни хора, които има такива по земята, има такива, те минават през следващи процеси, следващи и продължават да се развиват и еволюцията им продължава. Нема такова нещо като край на трансформацията. В Вселената всичко е движение и всичко се променя непрекъснато и постоянно. Край на трансформацията няма. Трансформацията по висшите закони е започнала 2012 година. А коя година сме сега? И не можем да се предвижим на никъде, защото ние си знаем нашето. И да запъваме като магарена мост. Как да приключва? Какво да приключва? В последните 2-3 години ни напънаха малко повече, защото вече не може повече. Те ни почакаха. Тя земята си върви през нейната трансформация, ама тя не се противопоставя и ние, за да вървиме с нея и да оцелеем и да оживеем, трябва да се позасилим малко. И точно затова напоследък нещата са по-такива интензивни и по-груби и на нас ни е по-зор. И в предишните години сме били в трансформация, ама никой не обръща внимание. Пили сме си, яли сме си, купончета, такива неща. Нали така? Така че трансформацията ще приключи за всеки, когато смогне той. Искрено се надявам да стане по-бързо за всеки един от вас, но от друга страна не ви го пожелавам, защото знам, че по-бързо значи по-зор. Така. Получавам загряване, прегряване на определени места на тялото. Да, разбирам го това. Да, температура може да имате. Да, нормално е отвътре да ти излиза огън, защото действително в тебе работи огън. И ти става жега, даже и на места, дет не е горещо, изведнъж ти става горещо и ти се иска да фърлиш всички дрехи. Това ми е познато. Разбирам го, обаче това е неизменна част от трансформацията, така че там пък, където ти препари, там пък нещо става. И то е за твое добро. Така.
Болка в коляното, дали е възможно да е от трансформация? Разбира се, че е възможно. Във всички стави е възможно да има болки, защото телата ни се олекотяват, за да може да съществуваме в по-високи измерения и болка във всяка става е абсолютно допустима. Трябва да ви кажа, че аз много дълго време имах болки в колената, ама болки, не можех да хода. Предишни години и знаете ли кога ми изчезнаха болките? Когато се преборих с егото. В смисъл с онова его, дето, нали, аз знам най-добре, моето решение е правилно, опитвах се да се налагам, да си наложа мнението, нали. Мислех, че съм права винаги аз. Беше ме обзело едно такова състояние, дето всеки човек го обзема. Виждаш ли, аз съм права. Това може да се получи и даже и когато си мислиш, че аз съм нещастен. И си мислиш, че си прав и така нататък, и тогава пак може да е его и да те болят колената, и не само колената. Отработвайте си нещата, които трябва да си отработвате, това ще изчезне. Разбира се, това съставите в момента е много модерно в медицината. Постоянно сменят стави, постоянно правят операции. Модерно е, защото е доходно. И на човек, като му праснат изкуствената става, и той вече е подвластен на 3D. Това не означава, че вие не можете да се лекувате. Лекувайте се като искате, никой не ви спира. Така. Пищенето в ушите. Пищенето в ушите е един от най-първите... какво говоря? Е от първите признаци на трансформация. Пищенето в ушите се получава, когато започнеш да улавяш други вибрации, по-високо, на по-високи честоти и евентуално ти пищат ушите. Така че не е страшно. Моите уши не спират да пищат, трябва да ви кажа аз. Денонощно пищат и когато лягам да спа, пак пищат. Ама аз съм свикнала и вече не се плаша. Така. Тук има нещо, което не съм била казала, ми се подсказва. Това е излизане на всеки секрети от всевъзможни места от тялото. Да, това го има. Навсякъде, откъдето може да излезе нещо, може да излезе нещо. Това са всякакви, доколкото знам, плазмени излияния. Там, не знам, там няма да се впускам в подробности, но това са неща, които трябва да излезат от нас, защото, нали, като са чисти нещо, то трябва да излезе от някъде. Даже и през носа не се притесняйте. Като се притеснявате, отивате на лекар. А ако не се притеснявате, спокойно. И това ще мине. Разбира се, е много важно по време на трансформация какво ядете и какво пиете. В дните, в които се чувствате зле, просто не яжте, пийте вода и нещо съвсем леко, плодче, зеленчуце, гледайте да не е пикантно, гледайте да не е много подправки. Аз обожавам подправки и винаги съм готвила с много подправки. И имам много подправки. От преди още, ама не мога да ги понасям вече. Прилушавам и от тях. Така че на мен, когато ми е зле, пия вода и ям ябълки. Само. Нищо друго. И мед от време на време. Защото така ми е леко и не винаги мога да ям нормална човешка храна. Да. Друг признак на трансформация е да се чувстваш убит, отчаян, ненужен, сам,
такъв никой не ме разбира. Ма кой да те разбере? Кой да те разбере, като никой не е в твоето състояние в момента? Хората, които върват по духовен път, така, сериозно, по личен избор, не са чак толкова много, не са масово, за съжаление. Поради тази причина вие няма с кой да се сравнявате. Вас няма кой да ви разбере. Няма. Така че не се сравнявайте с никой, акъл не взимайте от никой, не слушайте чужди приказки, защото ви разказвах за дамата, която ще си отреже женските органи, защото така и казва обкръжението й. Защото има там някакви проблеми, окей, лекарите не откриват причина, ма казват, ние за всеки случай по-добре да отрежеме матката, защото, нали, да не стане нещо. И цялото й обкръжение почва, да, маха и това, рак, такова, онакова, и тя се е набила и си е записала и час за операция, и всеки път, като се видим, ме пита, ох бе, как съм бе, нещо не ми дава отвътре, бе, все си мисля, че съм здрава. Аз си казвам, ти изглеждаш все по-свежа, изглеждаш все по-добре, зачерви буските, отслабна, изглеждаш прекрасно, тя толкова жизнена е, жена на възраст, нали, не на 20 години, изглеждаш все по-жизнена, върват ти нещата, нали, къв ти е проблема? Не знам, аз всички около мен така, не правете така. Ако си взимате вие някакви решения, взимайте си ги със собствената главица, не слушайте хората, защото никой не е като теб, никой не е в твоето състояние и никой не е в твоето положение. Каквото и да решите да правите със себе си, си го взимайте това решение вие, да го почувствате, да знаете, че това е правилното, да вярвате в него. А това, не знам, те хората, това просто може да те убие. Имайте го предвид това. Каквото и да решите да правите, решете си го вие и вярвайте на себе си и не очаквайте някой да ви слуша и да ви разбере, защото няма кой. Не се сравнявайте с никого, никой не е като вас, всеки си е като него си, в неговото си състояние. Не очаквай да бъдеш разбран и пожален пък, защото пък тия очаквания водят до разочарования. Слушай себе си. Какво ти подсказва душата отвътре, това прави. Дали е операция, дали не е операция, важно е ти да си го решил. Ей така. Да си отчаян е страшно, да се страхуваш е страшно, да се чувстваш сам, самотен на света, да се чувстваш не от този свят. Да те е страх от смъртта, от самотата. Това всичкото е от трансформацията, но не бива да го допускате, хора. Винаги помнете, че не сте сами и винаги знайте, че има някой някъде, дето се грижи за вас и че каквото трябва да стане, ще стане. Колкото по-малко се страхуваш и колко по-малко си фантазираш, толкова по-леко да живееш и толкова по-спокойно ти се нареждат нещата и толкова повече ти спори всичко, защото така е създадено. Не бива. Дори и за момент, естествено, далече съм от мисълта, че всеки един момент не може да се стреснеш и да се изплашиш. Да, разбира се, ние сме човеци живи, ма гледайте да ги овладявате тия състояния, да казвате добре, приемам, така да бъде. И спокойно живейте без да си внушавате страшни неща, защото като си ги внушавате, може и да си ги докарате. Пък като не си ги внушавате, може и да ги прескочите. И това да не ти се прави нищо също е от трансформация, защото какво да правиш, като чистиш старо, па новото не е дошло, нали? Ти си някъде си в безтегловност. Въобще всеки такива състояния са съвсем допустими за трансформацията и няма какво да ви плаши.
относно лекарствата, аз имам болки или къде си. Така, сега. Лекарствата са 3D. Те са материя. Но аз съм абсолютно против, това е мое убеждение, никой не ми го е казал, аз съм абсолютно против ти да търпиш всекакви мъки, просто ей така, за да не вземеш едно хапче. Съжалявам, обаче нямам намерение на този етап да се мъча така. И да, аз съм префърлила през главата си хиляди, не, ама стотици варианти и съм си намерила най-леките средства, с които при зор да се облегчавам. И въобще, да, вътрешно знам, че не бива, обаче когато вземеш едно болкоуспокояващо, примерно, някакво възможно най-малко вредно, ти си връщаш енергията, връщаш си силата и усмивката и вървиш и летиш и си пълноценен. Така че въобще никога не съм казвала, че трябва да се мъчите без да си облегчавате симптомите. Ако щете с билки, ако щете с каквото искате там, намирайте си начин да се облегчавате. Всеки си има свой начин. Некой гълта, некое хапче, друг пие билки, друг пие прахчета, друг нещо друго. Само трябва да го почувствате, че това е вашето, да го слагате в устата си спокойно и да смятате, че това е нещото, което ще ви облегчи без да ви навреди. Аз, примерно, съм права така. Казвам, когато си позволявам да взимам някакво хапче, казвам, моля висши сили, оберете всичко, което вреди на моето тяло от този медикамент и оставете само това, което ми помага. И знаете ли какво се получава? По някой път така убиват действието на нещото, което съм изпила, че той изобщо не подейства. И аз си оставам с болката, обаче го правя. Така правя аз. И такива работи. В никакъв случай тук не ви агитирам да пиете лекарства и да се тровите с химии. Знаете, че аз съм против това. Току-що ви обясних, че минавам през естествено лечение на бъбречни работи. Там това е толкова мъчително и болезнено. И въпреки всичко си позволявам понякога, защото то се търпи, пък вчера беше ден, в който им казвах, ама знаете ли вече, вола ми се отели, не мога повече, дайте ми малко почивка. Почивка ми дайте, ама се ядосвам някаква такава. И в следващите 2-3 часа всичко изчезна и аз си починах. Ама сериозно ви казвам. Ама толкова интересно. И така. И сега. Това е за трансформацията. Ще кажа отново. Пишете под видеото каквото ви вълнува, ще го разгледам отново. Искам да сте наясно, за да не се страхувате. Или поне колкото е възможно. Сега тук е момента да кажа нещо различно. За енергийните длъжници. Неприятно е, ама трябва да го кажа, защото се изисква от мен да го кажа. За хитреците, които ми въртат всекакви номера, за да ме излъжат, че са си платили консултацията, ще ви кажа така. Да, вие можете да ме излъжете мен много лесно. Много лесно. Нали? Това никак не е трудно да излъжеш някой. Добре, вие мен ме лъжете. Окей. Аз работя безплатно и понеже това не е правилно, не ми се връща енергия за тази, която давам, аз губа нещо за това. Окей. Ще мина и през това. Нито е за пръв път, нито е за последен. Обаче, вие хора, дето го правите това, ставате енергийни длъжници на Вселената. И ако си мислите, че нея можете да я излъжете и можете да излъжете висшата сила, дълбоко се лъжете себе си. Вселената ще направи всичко възможно да си вземе тая енергия, която вие не сте отдали, получавайки. За да получиш, трябва да дадеш.
ще загубиш пари, ще ти праснат някоя глоба, ще ти изникват разни непредвидени разходи, така че да нямаш пари и да си платиш това, което си замазал. Особено ако имаш достатъчно и хитрееш. Значи, няма нищо сложно и трудно в това да се договориш с мен, като средствата ти са малко. Винаги съм правила някакви там работи, такива, че да можете да поговорите с мен според джоба ви. И ще продължавам да го правя. Но да си мислите, че като излъжете мен и ми пращате фалшиви снимки на разни там заплащания или не знам си какво, ако си мислите, че като излъжете мен сте ме излъгали и сте се уредили, да знаете, че не сте. Искрено се надявам, че ще прогледнете в тази посока хората, за които се отнася. Това не е за всички. То се знае за кого. Който трябва да го чуе, ще го чуе. Искрено се надявам да се осъзнаете и да си поправите грешките, защото да си длъжник на мен е едно, ти на мен не си ми длъжник, защото това, което аз давам, идва от Вселената. Ти си длъжник на Вселената. И тя ще намери начин да си вземе тази енергия, която ти отказваш да дадеш, защото си хитър. Това няма как да стане. Мен ще ме излъжеш, окей, добре, аз си плата, ама и ти ще си платиш. Това е много грозно и трябва да знаете, че енергия за енергия. Не може да получаваш без да даваш, особено ако го преш нарочно. Ма и да не го преш нарочно пак. Съжалявам, че ви занимавам с това. Явно трябва някой да го чуе това, щом ми е казано точно тук да го кажа. Който трябва да го чуе, ще го чуе. Извинявайте, дами и господа, че ви занимавам с това. Всички вас. И сега аз ще приключа в този момент. Мисля, че казах каквото трябва. Като, разбира се, ще работя отново в момента, в който вие зададете вашите въпроси. Задавайте си ги, за да мога да ви обяснявам точно по вашите си там изисквания, притеснения и така натам, а не да дрънкам празни приказки, които не ви засягат. Пишете, аз ще правя видеа и ще обяснявам. И така. Да, добре, благодаря. Имам 2-3 човека, които ме питат защо нямаш никакви данни, чрез които мога да помогна за развитието на канала. Нарочно, защото преди време ми се случи там нещо и на тази сметка, която бех дала, постъпиха някакви неизвестно откъде пари. Аз така и не разбрах, не знаех къде да ги върна, не исках да ги взема и там беше някакво мазало. Поради тази причина. Всеки, който иска да помогне по някакъв начин на канала или да се отблагодари финансово или както и да било, може да ми пише в Viber или WhatsApp, аз ще дам данни, чрез които да се включите с благотворителност. Това е, приятелчета. Сега ви оставям на спокойствие и до нови срещи. Чао, чао!